безкрая ще запазя най-доброто за накрая. Сърцето ми с твоето сплотено е във верност, която ще остане цяла вечно. Всеки път погледнеш и върха на планината ще бъде знакът, че ме чакаш. Положи ме като печат на сърцето си, като зума, като печат на ръка си, защото любовта е силна като смъртта, чиста като и много люди не могат да угасят любовта, нито реките не се потопят. И всеки път погледнеш си върха на планината, ще знам любимата ме чака. Гледаш ли към